Влиянието на музиката. Извънредна беседа, държана от учителя на 12 април 1917 година. Всички сте запознати с музиката. Всички пеете, всички свирите. За музиката има различни определения. Тя е едно качество на душата. Тя е базирана върху два центъра, които се намират отпред на челото. Всички хора обичат, но някои казват: не обичам никого. Това е отрицателно качество. Липсва ти нещо. Когато обичаш нещо, това е положителната страна. Под думата нещо се разбира реализиране в света. Под нещо се разбира една идея, която е реализирана в физическия свят. Най-напред се заражда от теб една мисъл, която, като се осъществи, има двойно значение. Говоренето е една музика. Хора, които не са музикални, тяхната реч е дрезгава, те са резки и груби. Хора, които са музикални, гласът им е мек и тих. Музиката е необходима и любовта не може да се прояви без музика. Тя е дреха, с която любовта трябва да се облече. Мома, която пее, има голямо почитание в българския народ. В човека има две души. На едната душа стремежите й са към центъра на земята, в нея няма музика, в нея има само шум. Другата душа е божествената, чието стремеж е към слънцето нагоре, и в нея има музика. Всеки човек, у когото има музика, той е духовен човек. Той може да не ходи на църква, но в него има стремеж към слънцето и той е, според мен, религиозен човек. Всеки духовен човек може да бъде религиозен, но не всеки религиозен е духовен. Затова казвам, че музиката има две изражения – реално, несъществено и реално, съществено. Музиката е необходима за всеки го. Тя може да лекува човека от разни болести, например от всички нервни болести. Ако си нервен, пей някоя песен в мажор и прави това всяка сутрин в продължение на ден, два, три, седмица, месец. Всеки обед и вечер прави това и ако не премине вашето състояние, елате при мене. Вие какво правите в такива случаи? Викате лекар. Той ви дава бром и други лекарства за успокоение, които по-скоро притърпяват нервната система, но не ви лекуват. Музикалните вибрации са тъй деликатни. Те правят едни хубави разтривки. Лекарствата са отровни вещества, удари и щукове. И тъй, музиката у вас ще бъде едно средство, за да изразите вашите чувства, а чувствата ще бъдат една форма, за да изразите разумния си стремеж към Бог. Затова всички религии започват обредите си с песни. Отнемете песните на хората в света и те няма да се женят. С песни се движи колелото на живота. Песента е парата. Спрели парата и колелото се спира. Когато хората са сгрешили, те са престанали да пеят. Но музика има и в четенето. В поезията също има музика. Музика има в постепенното вдигане на гласа, но ако веднага вдигнеш гласа си, правиш една пречупена линия, това се отразява зле на тъпънчето на ухото и когато човек се разгневи, повдига изведнъж тона си и той вече няма музика в себе си, или пък музиката му няма отмерен такт. На първо място в живота стои яденето,
а после музиката. Ако ти е развито ухото, ще чуеш каква музика има в яденето. 32 зъба като дъвчат са 32 корди, които свирят по хляба, а езикът, капелмайсторът, е който дава такта. Всяко ядене може да се състои от няколко парчета. Вие следите ли от колко парчета се състои вашия концерт при яденето? Всяка една капка, това е едно ново парче. Яденето е значи първия концерт в живота. Аз като следя хората, гледам как много от тях като се съберат, разяждат се и всички стават песнопойци. Който не знае да свири добре с устата си, т.е. не знае правилно да яде, той се чувства зле и вътрешния слушател, стомахът, казва: «Не свириш добре». Втори етап на музиката е храненето на сърцето, т.е. стъвкането на онази храна, която е потребна за сърцето. Така че първата музика е яденето, нейният център, френологически център, е по духото. Втората музика е пеенето, негов център е под челото. Третата музика е молитвата, моленето. Центърът ти е на горната част на главата. Минорните гами имат повече влага, а мажорните повече сухота. Когато дойде някой вятър, това са мажорните гами, вдига се прах. А след това идват минорните гами, пада дъжд. Да може да слушате каква велика минорна музика е падането на капките. Само тревите разбират тази музика. Бих ви препоръчал, когато вали дъжд, да излезете на дъжда и да се оставите да ви вали около 15 минути и да се върнете вкъщи, но не се събличайте, наблюдавайте какво ще почувствате. Ще имате най-добрия масаж. Хората може да се лекуват, когато вали дъжд, защото тогава се образува топлина у вас. Но когато дойде вятър, има силно течение, това са мажорните гами и ако се изложите тогава на дъжда, ще се простудите. Обяснение на някои думи в песента на любовта. Песента «Любовта е извор». В тази песен думата «майка» има друго значение от това, което се схваща. Думата извор е поставена тук, защото тя означава нещо, което бъбли отгоре надолу, тя излиза от центъра, отдолу. Ще ториш душата си като този извор. Тя живота ражда. Изворът не може да роди живота, но между извора и живота има нещо общо, те спадат към една и съща гама. В астралния свят живота тъй извира, затова от тази любов и живота извира. Тук на земята го наричаме извиране, а в духовния свят – раждане. Под раждане се разбира нещо, което е хармонично организирано. Само това, което е добре организирано, то е родено. Да родиш значи да наредиш нещата правилно. И тъй, у вас любовта трябва да бъде като вода, която извира. От извора ще пристъпиш към живота, който също така трябва у вас да извира. Бих желал да зная как си представяте тази любов. Някой казва, че е сила. А вие какво бихте казали? Вие се срамувате да кажете. Срамът трябва да се превърне в смирение, защото в духовния свят няма срам, а има смирение. Хората не са смирени. Един човек, за да го познаеш дали има срам, дай му власт, пари, нахрани го. Господ и той ви опитва.
Например, за да познае една жена дали има срам, дава ѝ голяма красота. Като се види много хубава, тя започва да дирижира и всички наоколо ѝ пеят. Ако е някоя грозна, ще си наложи смирение. Тя не е капелмайсторът. Тъй, че хората биват или капелмайстори, или прости певци. В музиката човек всякога трябва да спазва стъпките, не трябва да има дисхармония. В псалма «Хвалете Господа, защото е благ». Коя дума е най-важна? Първо трябва да се намери Господа. Втория стих. Защото милостта му е във век. Ударението пада на милостта му. В третия стих. Славете Бога на боговете. Бог и Господ са две различни имена. Ударението ще падне на Бога. Вие в живота си турите ударението на неща, които не са важни. Например, често казвате: аз тъй ще направя. Нищо няма да направиш. Тези ваши думи нямат никакво съдържание. Казвате: аз не любя. Трябва да намерите предмета, кого ще любите. Думата любов никога не трябва да се произнася силно, а тихо. Силните думи нямат нужда от реклама, ти като я пошепнеш, ще те разберат. Силният човек няма нужда от подкрепа. Ние не трябва да подкрепяме Бога, а трябва да работим заедно с Него. Някои от вас казват: той не ме люби. Това не е на мястото си. Ако не те люби, тогава какво? Мрази ме. Ти не можеш да познаеш любовта, докато не те мразят. Първо трябва да те мразят, за да те любят после. Вземете една статуя, например, тя сега е любима на всички, но по-рано като камък е била запутана някъде далече от всички. Трябва този камък да се издяла, да се изглади, за да бъде после хубав. Не мислете, че вие всякога сте били това, което сте сега. Господ ви е одялал, за това сега сте добри. Щом вашата статуя е направена, вие сте в музиката. Четвърти стих. Който сам прави големи чудеса. На коя дума ще турите ударението? Пети стих. Който не направи небесата с мъдрост. Тук коя дума има значение? Музиката трябва да се тонира. Мъжът ви започва да се кара. Казвате: чакай да видя на коя гама той пее. Той дирижира една песен, той е капелмайсторът. Ще кажеш на мъжа си: ти не вземаш верен тон. Вие мислите, че това е една алегория. Не. В тези противоположности на нещата вие ще намерите много верен отговор. Някоя жена, като се разсърди, не може да даде отговор на това си сърдене. Нека извира човек. Човек трябва да се гневи музикално. А съвременните християни казват: човек трябва да бъде кротък, смирен, добродетелен. Какво значи да бъдеш добър? То значи да пееш в такт. Като се наядеш, тогава Господ е добър. Ако няма какво да ядеш, Господ не е добър. Наспиш се, наядеш се и казваш: добре е това. Вие трябва да приложите новата музика. Да не заприличате на онзи американец и да казвате: защо ми трябва да ям и да пия?
Този американец става евангелист, казал, че е научил всичко и се вдал в размишления. Един ден 10-годишното му дете го пита: защо не пееш като другите хора? Аз се утвърдих вече, отговорил бащата. Един ден впрягат коня в каруцата, но конят се спира, не върви. Татко, казва момчето, конят се е утвърдил. Много християни приличат на тези коне, затова гледайте и вие да не се утвърдите. Утвърдяването не е музика. Някои хора искат да са само щастливи, а щастието и нещастието са две благословения в света. Ако си само щастлив, всички ще се нахвърлят върху тебе. На нещастен човек, като му направиш едно малко добро, той става щастлив. Искам да разбирате щастието и нещастието, да знаете как да ги пеете. Трябва да имате търпение за всичко. На търпението, коя дума можете да твърдите като противоположна? Противоположната дума е милосърдие. На бялото черно, на тъмното светло, на червеното, а на правдата? На правдата е беззаконие. Как ще изтълкувате думата праведен? На физическото поле правдата е такт. Когато не вървиш с капелмайстора, той се изблещва, значи действа божествената правда. Казват: тоягата е излязла от рая. За правдата и за правото ще мислиш като за една тояга, която ви направлява. Грешната душа може да се оправи само чрез тоягата. Извънредна беседа, държана от учителя на 12 април 1917 година.